إليك يا رب. طوبى للأم التي ولدتك وأرضعتك. بل طوبى للذين يسمعون كلام الله ويطيعونه. علمنا كيف نصلي كما علم يوحنا تلاميذه. متى صليتم قولوا أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا خطايانا كما نغفر لمن يذنب إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير. في الكتاب المقدس يعلن الله أن المسيح سيأتي ليكون مخلص هذا العالم، وحياة يسوع تقدم لنا الدلائل على أنه كان حقاً من تحدث عنه الأنبياء. فإشعياء تنبأ بأن العذراء ستحبل وستلد ابناً، وبعد قرون كانت ولادة يسوع تحقيقاً لهذه النبوة. أعلن الكتاب المقدس أيضاً أن القدوس المولود من العذراء سيدعى ابن الله، وهكذا كان يسوع ابناً لله، ليس من منظور جسدي طبيعي، بل من ناحية روحية. ونحن نرى هذا واضحاً في الكيفية التي عاش بها يسوع حياته، إذ شفى المرضى وغفر خطاياهم وردهم إلى الله، واعداً إياهم بنصيب في ملكوت السماوات، ثم قدم نفسه ذبيحة للتكفير عن خطاياهم، وقام ثانية قاهراً الموت. قال يسوع عن حياته: ليس أحد يأخذها مني، بل أنا أضعها من ذاتي. لم تتمم حياة يسوع نبوات الأنبياء فقط، لكنها أكدت أيضاً حق كلمة الله المقدسة. فقد قال الأنبياء قبلاً: إلى الأبد يا رب كلمتك مثبتة في السماوات. ويسوع نفسه قال: السماء والأرض تزولان، لكن كلامي لا يزول. جاء يسوع ليمنحنا ملء الحياة، لكن الإنسان عصى الله في جنة عدن، مختاراً أن يحيا كما يريد، وبهذا انفصل الإنسان عن خالقه. يعلن لنا الكتاب المقدس أننا جميعاً أخطأنا، ويعلن أن عقاب الخطية هو الموت، أي موتاً روحياً بابتعاد أبدي عن الله. لكن كما قدم الله لإبراهيم ذبيحة كبش عوضاً عن ابنه، هكذا أرسل الله يسوع المسيح ليموت بدلاً عنا. وهكذا أصلحت حياة يسوع وموته وقيامته العلاقة بين الله ومن يؤمنون به. وأولئك من يتبعون يسوع لا ينالون فقط غفران الخطايا، لكنهم قد نجوا أيضاً من دينونة الله الأبدية، ضامنين لهم مكاناً في الفردوس مع الله إلى الأبد. يقدم لك يسوع اليوم حياة جديدة وخلاصاً من سلطان الخطية، وهذا لا يعني اتباع دين جديد، لكنه إيمان بعمل يسوع الذي قال: ها أنا واقف على الباب وأقرع، إن سمع أحد صوتي وفتح الباب أدخل إليه. وهذا يعني أيضاً اللجوء إلى الله، واثقاً أن يسوع سيدخل حياتك غافراً خطاياك ومغيراً إياك إلى الإنسان الذي يريده. ولا يكفيك أن توافق فقط على ما تسمع الآن أو أن تختبر شعوراً عاطفياً، فنحن نقبل نعمة يسوع بالإيمان تعبيراً عن إرادتنا هذه. وحين تكون على استعداد لاتباع يسوع المسيح، فيمكنك عندها أن تخاطبه شخصياً من خلال صلاة بسيطة. قد ترغب الآن بأن تسلم حياتك لله. إن رغبت بهذا، فيمكنك أن تصلي هذه الصلاة بصمت في قلبك.
أيها الرب يسوع، أنا أحتاج إليك. أشكرك لأنك مت على الصليب لأجل خطاياي. أعترف الآن بخطاياي وأتوب عنها. أنا أفتح الآن باب قلبي وأقبلك مخلصاً ورباً. أشكرك لأنك غفرت لي خطاياي ومنحتني حياة أبدية. اجعلني ذلك الإنسان الذي تريدني أن أكونه. بينما أصبح واحداً من أتباعك. آمين. قال يسوع عمن يؤمنون به: خرافي تسمع صوتي وأنا أعرفها فتتبعني. لتختبر حياة البركة التي وعدك بها يسوع، عليك أن تتحدث إليه في كل يوم بالصلاة وأن تقرأ كلمته. أخبر عما صنعه في حياتك والتقي بآخرين ممن أحبوه وتبعوه، وتذكر وعده الرائع: دفع إلي كل سلطان في السماء وعلى الأرض، وها أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر. Блаженна майката, която те е родила. Блаженни уния, които слушат Божието Слово и го пазят. Научи ни да се молим, както Йоан научи учениците си. Казвайте: Отче наш, който си на небето, да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти на небето и земята. Насъщния хляб ни дай днес и прости греховете ни, както ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Преди много години пророците пророкуваха в писанията, че Бог ще изпрати Месията, за да спаси грешниците и да ги примири със себе си. Животът на Исус ясно показва, че наистина Той е Спасителят, който Бог обеща да изпрати на света. Исаия написа: «Девицата ще зачне и ще роди син». Така и стана. Бог чрез своята сила направи така, че Мария, която до тогава е била девица, да зачене и да роди Исус. Както е било написано в писанията, чудото на това рождение е Божият знак, че това дете е Месията, този, който Бог нарича свой син. Когато хората видяха Исус, те видяха същността и силата на Бога. Той изцеляваше хората и прощаваше греховете им, като им обещаваше място в Неговото вечно царство. Исус пожертва своя живот и понесе наказанието за греховете на всички хора. След това Той възкръсна от смъртта, като показа, че Неговата власт побеждава силата на смъртта. Месията Исус каза: «Аз имам власт да дам живота си и да си го взема обратно». Неговият живот беше точно такъв, какъвто го описаха пророците. Животът на Исус потвърждава, че Божието свято Слово е истинно и непроменимо. Както пророците заявиха, Божието Слово е утвърдено: Твоето Слово, Господи, е вечно. Самият Исус каза: небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. В началото Бог създаде мъжът и жената, за да живеят щастливо в Неговото присъствие.
но те не му се довериха и не се подчиниха на заповедите му. Това позорно деяние ги отдели от Бога. Писанието казва: всички хора се грешиха и заплатата на греха е смърт. Грешните хора не могат да живеят във взаимоотношения с Бога. Но както Бог осигури Овен, който да умре вместо сина на Аврам, така той изпрати Исус, Месията, да умре вместо потомците на Адам. Животът, смъртта и възкресението на Месията възстановяват взаимоотношението между Бог и онези, които вярват в Него. Апостол Петър каза: Исус е онзи, за когото говореха всичките пророци, като казваха, че чрез Него Бог ще опрости греховете на вярващите. Затова тези, които следват Исус, ще избегнат осъждението и ще живеят с Бога завинаги. Когато Исус беше възкресен от мъртвите, Той каза на Своите ученици: хората ще прогласят от Мое име на всичките народи, че Бог прощава греховете на всички, които се обърнат към Него и се покаят. Също така Исус каза, че ще изпрати Святият Божий Дух, за да бъде с Неговите ученици, да им разкрива истината и да им дава сила да следват Божия път. Когато грешницата се покая за греховете си и започна да следва Исус, Той й каза: греховете ти се прощават, твоята вяра те спаси. Исус каза, че когато хората обичат истински Бога, това е доказателство, че Бог е простил греховете им. Месията Исус призова хората да го следват. Когато разпнатият престъпник повярва в Исус и се помоли да бъде спасен, той каза: днес ще бъдеш с мен в рая. Онези от вас, които са решили да последват Исус, могат да започнат своето взаимоотношение с Него, като се помолят с тези думи: Святи и превъзвишени Боже, аз Ти благодаря за Твоята любов към мен. Аз се кая за това, че съм нарушавал Твоите заповеди и съм съгрешавал спрямо Теб. Благодаря Ти, че изпрати Исус да умре на кръста вместо мен и че Той възкръсна от мъртвите. Благодаря Ти, че Той понесе наказанието за греховете, които аз съм извършил. Желая да вървя в Твоя път и аз приемам Исус като Свой Господ и Спасител. Благодаря Ти, че си простил греховете ми и си ми дал възможност да дойда и да бъда с Теб завинаги в Твоето царство. Моля Те да ми дадеш Твоя Святи Дух, да бъде с мен и да ми разкрива Твоя път. Нека Той ми даде сила да Те обичам с цялото си сърце и да живея угоден пред Тебе живот. И нека всичките народи да Те хвалят по целия свят. Амин. Исус каза на Своите последователи: Моите овце слушат гласа ми, аз ги познавам по име и те ме следват. Последователите на Исус се събират заедно, те общуват с Него всеки ден, изучават Неговото Слово, стараят се да следват Неговия пример и да свидетелстват на другите за Него. Исус ги напътства и ги подкрепя чрез силата на Святия Дух, който живее в техните сърца. Те помнят думите на Исус към Неговите ученици, когато се възнасяше на небето, за да седне на небесния трон. Бог ми е дал цялата власт на небето и земята. Бъдете сигурни, че аз съм с вас до свършека на века.